Активирай в БНТ Нюз, чуй новините и нашият робот ще ти прочете новините, докато си зает с друго. Свали БНТ Нюз. Само 400 метра е изминал пияният 37-годишен шофьор преди да премаже дете на пешеходна пътека в центъра на София. Той е имал и предишни нарушения. Повдигат му обвинение за престъпление при евентуален умисъл. Знам какво да направят вече с тези хора. Колко семейства почерниха. Дано поне нещото е последното. По света и у нас започва. ...72 часа арест за шофьора изминал 110 км преди да бъде задържан, след гонка, при която пострадаха двама полицаи. Навлязал и в трасето на международно колоездачно състезание. Може да стане най-лошото. Олиото поскъпна, слаба реколта от слънчоглед, а производители оставят продукцията на полето. При тази висока себестойност и когато има 20-30-40 кг от декар, то не си струва да го женеш. Заради липса на суровина, най-големият преработвател на слънчоглед у нас спря един от заводите си. Нобеловата лауреатка Светлана Алексиевич, специален гост на Аполония за войната в Украйна и опасностите, пред които е изправен светът днес. БАН разгада формулата на емблематичните жълти павета. Започна пилотно производство. Нека сега да сравним нашия прототип с еталона, който виждате на площада. От свят виждате, че павето е еквивалентно. На 3 септември неделя започва централната емисия по света и у нас. Добър вечер, аз съм Костадин Филипов. Пиян шофьор уби на място 15-годишно момче на пешеходна пътека в центъра на София късно с нощи. Шофьорът е задържан и ще му бъде повдигнато обвинение за престъпление с евентуален умисъл. Разследването до момента е установило, че 37-годишния мъж не е предприел никакви действия, за да предотврати трагедията на пътя. Това не е първият случай, при който мъжът се е качвал пиян зад вулана. Поредната загуба на млад човешки живот на пътя предизвика и пореден протест срещу войната на пътя. На него дойде и майката на загиналото момче. Следва информация с травмиращо съдържание. Детайли за трагедията ще научим сега от Тихомир Игнатов. Здравей, Тишо! С колко промила алкохол в кръвта е бил водачът Петър Тодоров във фаталната вечер? Добър вечер. За съжаление, това е поредният шофьор, който демонстративно показва, че по никакъв начин не се притеснява да седне зад вулана след употреба на голямо количество алкохол. Дрегерът и кръвната проба са отчели 2 промила алкохол в кръвта. Друг тревожен факт. Разследващите са установили, че в колата е пътувала жена заедно с детето си и по никакъв начин не е направен опит шофьорът да бъде спрян. Установен е и пътят на движение. Той се е качил от улица Славянска беседа и успял да стигне до тук пешеходната пътека на Шишман и Гурко, където помита 15-годишния Филип. Тук трябва да споменем, че събота вечер това е едно от най-оживените места в центъра на София. Въпреки това, според експертизи, шофьорът е карал със скорост около 80 км в час. Тази вечер тук се събраха близки приятели на опечеленото семейство. Тук дойде и майката на Филип. Зад мен може да видите оставените цветя и запалените свещи в негова памет. Чуха се добре познатите призиви за справедливост и по-тежки санкции за нарушителите. Вижте още в следващия репортаж. Обичаен маршрут, много спокоен, много внимателен, перфектен във всичко. Не мога да повярвам просто. Все още го чакам да се приведе. Не знам какво да направят вече с тези хора. Колко семейства почерниха. Дано поне днешното е последното. Пазете си децата.
Пазете си децата. 15-годишният Филип е пометен от леката кола с нощи около 21 часа, пресичайки на пешеходна пътека на кръстовището на улиците Шишман и Гурко. Чухме блъсък, късено се е блъснал в стена и след това звук от спирачки, като забуксуване гуми. Изтичах аз и още двама господина от заведението. Видяхме маратонки на пешеходната пътека и съответно момчето, което беше изстреляно в някъде 7-8 метра до линията. Шофьора продължи с колата чак до светофара. Колата се е движила толкова бързо, че е спряла на повече от 100 метра от мястото на сблъсъка. Момчето загива на място. Човека се е засилил преди пешеходната пътека, за да мине преди детето. Съответно го отнесло със 70. И вътре в колата имаше жена му и детето му. Според свидетели, шофьорът се опитал да продължи. Господина въобще не направи никакъв опит да спре с колата, продължи, при което вече долу на 6 септември имаше колона от коли и най-вероятно нямаше как да продължи, заради това колата спря на 6 септември. Абсолютно нищо не направиха, седяха просто безучастно, гледаха за какво стане въпрос, беше видимо неадекватен човека. Разследването до момента е установило, че 37-годишният мъж е седнал зад волана с 2 промила алкохол в кръвта. В това състояние е успял да измине около 4-500 метра, като е забелязан да се качва в колата на улица Славянска беседа. Водачът на автомобила е бил придружаван с жена и нейното дете в автомобила. Тя казва, че не се е опитала да го спре, тъй като според нея той не е имал неадекватно поведение или поведение на лице, което е употребило алкохол. Разследващите не са отчели никакъв спирачен път, а по първоначални данни скоростта е била около 80 км в час. От прокуратурата заявиха, че шофьорът ще бъде обвинен в причиняване на смърт след умишлено нарушаване на правилата за движение по пътищата. Квалификацията на деянието от субективна страна е, че това е станало при евентуален умисъл по аналогия на случаите, който придоби мен е известно като катастрофата с Милен Цветков и каквото обвинение има по настоящен повдигнато и за катастрофата на околовръстното, където също загина един френски гражданин. Той е разчитал изключително на шанса и на случайността, не е предприял абсолютно никакви действия за предотвратяване на евентуално ПТП. Ето защо прокурорът е преценил, че деянието му е извършено при евентуален умисъл. За това престъпление законът предвижда наказание лишаване от свобода от 10 до 20 години и ако съдът го признае за виновен, лишаване от право да управлява МПС до живот. Оказва се, че това не е първият път, при който 37-годишният мъж е хващен да сяда зад вулана след употреба на алкохол. Относно предишни негови нарушения, заявявам, че има една регистрация през 2005 година, където той има образувано досъдебно производство за управление на автомобил след употреба на алкохол и едно провинение за превишена скорост през 2020 година, където му е наложена глоба в размер на 100 лева. Имаме няколко санкции относно същия водач за неспазване на пътната маркировка. Но същия не се води като активен контингент по линията на пътната безопасност. От прокуратурата ще поискат най-тежката мярка за неотклонение задържане под стража. Утре вечер се очакват протести пред сградата на МВР заради поредния случай на нелепа смърт на пътя. И на финала нека да споменем, че пешеходната пътека всъщност се намира буквално на няколко метри от сградата на МВР. Информация на Тихомир Игнатов. А ето какво показва статистиката. Само за 24 часа са установени общо 22 водачи, качили се зад вулана пияни. 15 от тях са шофирали след употреба на алкохол от 0,5 до 1,2 промила. 7 с над 1,2 на 1000. 3 са отказали тест на пътя. Под въздействие на наркотични вещества или техни аналози са засечени да шофират 7 водачи, а 5 са отказали да дадат проба, съобщиха от МВР. Правителството ще представи скоро статистики за заловените шофьори под въздействието на алкохол и упойващи вещества след приятите по темата законови промени. Това обяви в Приморско премиерът Николай Денков в коментар на трагичния инцидент в София от снощи. Ние всъщност сме излезнали вече от времето, в което само се говори, трябва нещо да се направи. От една страна Народното събрание прие тези промени. Както вече стана дума, броя на тези пияни, другирани шофьори, които хващаме, той започна доста бързо да намалява.
след като бяха приети промените, но виждате, че има още такива. Затова продължаваме и с проверките. Това ще донесе резултат. Въпросът е, че още не сме стигнали до там. Ще ви представим статистики в близките седмици, за да видите как са се променили броя на хванатите шофьори след употреба на алкохол, след употреба на наркотици. Трябва да разберем, че това убива нашите деца. Ето го прекия смисъл и това показва защо трябва да има такива промени. След опасната гонка с полицейски патрули в Кюстендилско вчера, 41-годишният водач е задържан за 72 часа. Тестовете за алкохол и наркотици на мъжа са отрицателни. Припомням, че при опит да спрат автомобила, движещ се с висока скорост, пострадаха двама полицаи. Какво се знае до този момент, ще научим сега от Аксения Ангелова. Добър вечер! Добър вечер. 41-годишният водач от Кюстендилска област. Екшенът се разиграва в късния следобед вчера между селата Новичифлик и Багренци, където водачът се удря първо в полицейски автомобил, а след това в крайпътно дърво. Той е задържан от полицаите, след което е образувано досъдебно производство. Какво е провокирало опасното шофиране на този етап не става ясно, но водачът е изминал близо 110 км преди да бъде задържан от органите на реда. Повече подробности вижте във видеото. С висока скорост и опасни маневри 41-годишният мъж тръгва от Банско, където по това време се провежда международно състезание по колездене. С автомобила си той навлиза в зоната на колездачите, като по чудо пострадали хора няма. Щеше да удари едната от полицейските пилотни коли. За мен това трябва много сериозно наказание. Може да стане най-лошото. Водачът не се подчинява на органите на реда и продължава към Кюстендил, където е настигнат от други полицейски патрули. Преминава през поставените заграждения и шипове, следва удара в служебния автомобил, а след това в крайпътно дърво. Полицая тук, като отбиваше тировете, им обясняват къде да минат и нещо правеше така с ръцето. Викам, сигурно е станало мазало там. Мъжът е задържан за 72 часа. От прокуратурата в Кюстендил ще поискат най-тежката мярка за неотклонение – задържане под стража. До този момент той е имал дребни провинения, но е реабилитиран. Овладян е пожарът, който избухна вчера в Сакар планина. В сила остава обявеното частично бедствено положение в общините Свиленград и Тополовград, тъй като на места още гори. Десетината жители на селата Присадец, Маточина и Варник, които снощи бяха превантивно евакуирани, вече са си по домовете. Пламъците обхванаха 10 000 декара, предимно треви, храсти, но и лузя и бадемови насъждения. Няма засегнати постройки. Предполага се, че пожарът е причинен от нелегални мигранти. Група от 13 души са заловени в района. След пожара ще се направи разследване, ще се установи дали има умишлени действия. Хората бяха превантивно евакуирани. Стигна на около 100-200 метра около селата. Няма постройка, която е изгоряла. Нов протест на хората от Цалапица блокира пътя Пловдив – Пазарджик. Близки и приятели на убития Димитър Малинов настояват за незабавното откриване и връщане у нас на предполагаемия убиец Рангел Бизюрев, за когото издадена европейска заповед за арест. Нели Ангелова следи недоволството от тази вечер. Здравей, Нели! Добър вечер и от нас. Протестът продължава. Той започна с минута мълчание в памет на Митко. Движението не се пренасочва. Колите се пропускат от полицията през определено време. Близките и приятелите на убития Митко протестират повече от месец с искане за справедливост. Майка му Атанаска Бакалова направи лично обращение към сочения за физически убиец и го призова да се предаде и да разкаже неговата версия за фаталната вечер. Тя сподели, че все повече се съмнява, че може да е натопен. Тази версия разсъждава и Стилян Дзивков. Това е младежът, който е закарал Рангел до летището, за да отпътува за Германия. Карал го е и преди това до аеропорта, защото нямал книжка, но не са били близки. Стилян говори за първи път пред медии, заради разследването обаче не може да влезе в детайли. Не скри обаче, че Рангел му се е сторил оплашен, но след това не са се чували. Изглеждаше странно, да, нищо не сподели през целия път. Изглеждаше леко оплашен. Нищо не може да споменете. Говорихме си доста неща, но нищо конкретно по изчезването на Димитър. Изглежда се, видимо, стресиран и плашен. И да го помоля
майката на Митко го моли. Нека да дойде, да застане и да каже това, което се е случило. Защото други виновници ще се разминат, а той ще бъде издирвания, търсения и той ще понесе наказанието. Припомняме, че двама братя-близначи също са в ареста с обвинение в лично укривателство за жестокото убийство на Димитър Малинов. Нели Ангелова за протеста край Цалапица. Благодаря ти. А сега към другите теми в емисията. Олиото, доматите, брашното и лещата са поскъпнали най-дро през тази седмица. Това показват данните на Държавната комисия по стоковите борси и тържищата. Общият индекс на цените се увеличава до 2,17 при 1,82 в понеделник. Само за седмица оранжерийните домати са поскъпнали с почти 8%. Олиото и ориза с почти 4%, а брашното тип 500 с 2,2%. С над 5% по-евтино се продава киселото мляко с близо 2%. Прясното спад има и при цените на сезонните зеленчуци. Най-сериозен е при зелето и чушките, съответно с 5% и 6%. Кашкавала тип Витоша се продава най-скъпо в София по 23 лева за килограм, а в Добрич за 11 лева. Почти наполовина по-ниска е цената на боба във Враца в сравнение с Велико Търново. 3,30 вместо 5,70. А сега и към причините за повишаването на цената на олиото. Истински парадокс се създаде на пазара на слънчоглед у нас. Най-големият преработвател в България затвори завода си край Варна заради липсата на суровина. В същото време земеделски стопани търпят загуби, защото не могат да реализират продукцията си, включително и от миналата година. Реколтата на слънчоглед тази година е слаба и нискокачествена. Добивите са между 140 и 150 кг от декар при двойно количество през миналата година. Причина за това са многото дъждове и реколтата е с много лошо качество. Слънчогледовите пити се пълни 70% и с ниска масленост. И оттам са и същевременно цените по-ниски за нас. Тази година сега имаме предложение от 720 до 750 лева на тон, зависимост от качеството. А за да не са на загуба, изкупната цена на слънчогледа трябва да е от 900 до 1000 лева на тон. Някои колеги се отказват да го женат, защото примерно при тази висока себестойност и когато има 20-30-40 кг от декар, то не си струва да го женеш. И докато част от слънчогледа е по нивите, в складовете и предприятията, които преработват продукцията, има близо 600 000 тона зърно от миналата година. Парадоксално, най-големия преработвател на слънчоглед у нас спира работа на завода си край Варна заради липсата на достатъчно суровина. До сега е използван главно украински слънчоглед. На 16 август спряхме производството на завода поради липса на суровина. И като цяло не можем да си позволим да работим с много ниски мощности, поради факта, че това увеличава себестойността на продукцията ни. Модерни фабрики като нашата са предвидени да работят в непрекъснат процес, който, за да може да бъде каран в нормален ритъм, изисква някъде около 2-3 работни дни. Съответно, през този период от време продукцията е с занижено качество. Към момента сме спрели за неопределен период от време, като нямаме яснота кога ще можем да възобновим технологичния процес. В завода работят 140 души, които се надяват на решение. Проблем ще има и за потребителите, защото се очаква цената на олиото да продължи да расте заради спрените мощности. Държавата отпуска 100 милиона лева за ремонт на студентски общежития, обяви министър-председателят Николай Денков. Освен това, студентските стипендии се увеличават от 1 октомври. Минималната нараства с 41% и става 120 лева, а максималната с 11% и размерът ѝ ще бъде 200 лева. На 400 лева се повишава еднократната награда за отлични постижения. За стипендиите са отделени 6 милиона лева от бюджета. Нова серия размяна на реплики между президентството и изпълнителната власт. Снощи в Димитровград държавният глава заяви лаконично, че затоплянето на отношенията между двете институции зависи от това, кога министър-председателят ще се еманципира от своите ментори в записа, изнесен от Радостин Василев на 26 май. Днес Николай Денков отговори на Румен Радев. Зависи кога министър-председателят ще се еманципира от своите ментори, които са в записа.
Аз нямам ментори, така че може би това е проблема на президента, че и той не ми е ментор и няма други ментори. И не искам повече да коментирам чужди думи. Има много по-важни неща, като това, което казахме за студентите, като това, което прави правителство, отколкото да коментирам някакви изказвания на хора, които всъщност нямат значение. А може ли да има сближаване между изпълнителната власт и президентството и... Аз винаги съм казал, че институциите трябва да работят според това, което е заложено в Конституцията и законите. Този, който излиза от рамките, е президента, така че питайте го него. От света Русия атакува с дронове Дунавското пристанище Рени в Украйна, недалеч от границата с Румъния. Портът е стратегически за износ на украинско зърно. Атаката стана ден преди президентите на Русия и Турция да се срещнат в Сочи в опит да съживят зърнената сделка за украински износ през Черно море. Пристанище Рени се намира точно на границата между Румъния и Украйна и е важен хъб за речен, морски, сухопътен и железопътен транспорт. От Киев съобщиха, че група дронове са атакували цивилни индустриални обекти и са ранени двама души. Руската армия твърди, че мишени са били складове за военно оборудване. Румънското военно министерство остро осъди атаката в близост до натовската граница в публикация във Фейсбук. Министерството на отбраната заявява най-категорично, че тези атаки, насочени срещу цивилни цели и инфраструктура в Украйна, са неоправдани и в дълбоко противоречие с правилата на международното хуманитарно право. Русия атакува с общо 25 дрона Одеска област, съобщават от Киев. 22 от безпилотните машини са свалени. Дунав се превърна в основен маршрут за износ на украинско зърно, след като Русия отказа да удължи действието на зърнената сделка. През последните седмици преговорите за възобновяването й бяха подновени с посредничеството на Турция, а от ООН представиха на Москва пакет от предложения, които да изпълнят руския ултиматум за улесняване износа на торове от Русия. Утре Реджеп Ердоган и Владимир Путин ще обсъдят споразумението в Сочи. От Анкара признаха, че има технически осложнения около руския износ и механизмите за плащане, след като страната беше изключена от международната разплащателна система SWIFT. От фронта украинските сили пробиха първата и най-укрепена от няколкото руски отбранителни линии в Южната Запорожка област, съобщава генерал Александър Търнавски в интервю за вестник Observer. За пробив на юг съобщи и заместник министърът на отбраната Хана Малер. Вече се насочваме към следващата отбранителна линия. Ситуацията е трудна, защото врага има укрепления. Освен мини, има и бетонни укрепления, например под основните командни постове. И нашите въоръжени сили трябва да преодоляват множество пречки, за да напредват. Целта на южната контраофанзива е да се стигне до Азовско море и така Украйна да прекъсне ключов маршрут за руски доставки от и към Кримския полуостров. Един от най-могъщите украински олигарски Игор Коломойски беше задържан за 2 месеца по подозрение за измама и пране на пари. Коломойски беше милиардерът, който застана зад кандидатурата за президент на Владимир Зеленски. Олигархът е заподозрян, че е прехвърлил в сметки зад граница 14 милиона долара през последните 7 години, като използва банки, контролирани от самия него. Това не е първата атака срещу Коломойски. Домът му в град Днепър беше обискиран през февруари при друго разследване за укриване на данъци. Арестът му е поредния ход в борбата с корупцията в Украйна. Войната в Украйна и опасностите, пред които е изправен света днес, бяха част от темите на срещата с читатели в Созопол на беларуската писателка и носител на Нобелова награда за литература Светлана Алексиевич. Тя е специален гост на празниците на изкуствата Аполония. В разговора с Светлана Алексеевич основните въпроси бяха свързани с войната в Украйна и с процесите в руското общество през последните десетилетия. В 90-те години ние бяхме по площадите и викахме силно свобода, свобода, но всъщност никой от нас не знаеше какво е това свобода. Свободата изисква свободен човек, а този свободен човек липсваше. Свободата не може да се осмисли от човека, който е живял през целия си живот в лагер. Той познава единствено живота в този лагер и не може да го живее по друг начин. Присъстваше също и темата за пропагандата. Пропагандата е вече на нивото на митологията. Тя прониква в всеки човек и от него изведнъж излиза някакъв звяр. Какво вълнува днес Светлана Алексеевич, която по-настоящем живее и работи в Германия?
Не, днес пиша за революцията в Беларус и за войната в Украина. Когато бях принудена спешно да напусна Беларус, на бюрото ми остана една книга. Бях започнала да пиша книга за любовта. За войната е казано и писано страшно много, но днес трябва да преосмислим всичко това и да хвърлим един нов поглед към тази война, да намерим нови думи, за да я опишем. Със специален концерт Софийската филхармония отбелязва 80 години от спасяването на българските евреи. В концерта символично участват и три хора – от България, Израел и Германия. Това са страните, изиграли ключова роля в съдбата на евреите по време на Втората световна война. В концерта тази вечер, чийто диригент е израелският композитор Ицхак Тавиор, са включени две негови произведения върху текстове от библейските пророчества, както и творби на Брамс и Белини. Солист е германката Барбара Байер. Тя работи от години с Ицхак Тавиор като символ на новите взаимоотношения между двата народа. На концерта присъства и президента Румен Радев, под чийто патронаж се провежда събитието. Жълтите павета в центъра на София, които за 117 години преживяха и протести, и ремонти, и ремонт на ремонтите, вече могат да се произвеждат и в България. Учените в Института по металознание към БАН отдавна работят върху формулата им и вече произвеждат пилотна серия. Столичната община е сключила договор за 30 000 лева с БАН, за да купи тази първа серия. За разгаданата тайна на жълтите павета, разказва Татьяна Йорданова. Паркираме колата на жълтите павета и го чакаме. Професора, който от години иска да покаже, че България сама може да произвежда павета и те по нищо да не отстъпват на онези, които по времето на Фердинанд България е взела за 37 милиона златни лева заем. Само че професорът още по телефона ни предупреждава. Това не са жълти павета. Цветът е охра. Нека сега да сравним нашия прототип с еталона, който виждате на площада. Цветът няма и нюанс разлика, но за да стигнат до там, учените са проучвали половин година. И почваме пресоването. Находището е тайна, технологията също. В института са изчислили до милиметър и грам всяка съставка, така че да направят достоен двойник на оригиналните павета от някогашната Австро-Унгария. Отстъпва ли по нещо на оригинала? Не, превъзхожда оригинала. Те показват около 15% по-ниска хлъзгавост в сравнение с оригиналните павета. Ако се погледне на компютърна томография, ще се видят много дефекти в оригинала. Това паве няма да се открият дефекти. По-качествени и по-евтини павета обещават от БАН. И дори посочват мястото, където може да върви производството. В Видин, където според тях има прекрасни, но неизползвани машини. Те могат да послужат за 100 000, 200 000 броя павета. За сега обаче общината е поръчала само пробна серия от 250 павета. От БАН обещават освен по-качествени паветата да са и по-евтини. Ето, например, ако преди повече от 100 години едно паве се е плащало в злато и е струвало близо 12 златни лева, то от института обещават едно паве сега да може да излезе близо 18 лева. И сме готови за изпичане. След цялата процедура на масата вече има едно готово паве, цвят охра. Ще издържи ли във времето толкова, колкото са издържали? Ще издържи и повече. Тези павета ще издържат още 100 години, ако се отнася човек правилно към тях. Дава гаранция. А общината те първа ще решава дали след тази пилотна серия да иска още, за да попълва липсите в оригиналните жълти павета. И нищо чудно, един ден професорът да ходи и по тези, които е създал. Проливни дъждове предизвикаха сериозни наводнения в американския щат Невада. В традиционно горещия и сух щат само за ден падна количество валеж, обичайно за 2 месеца. Най-тежка е ситуацията в пустинята Блек Рок, където над 70 000 души се оказаха блокирани в кален капан на алтернативния фестивал Burning Man. Вместо неоновите светлини на хотели и казина, посетителите на Лас Вегас са посрещнати от улици, превърнали се в реки.
Близо две денонощия в Невада не спират обилните валежи. Хиляди домакинства са без ток, отменени са над 100 полета. Лошото време хвана неподготвени десетките хиляди посетители на популярния фестивал Burning Man в пустинята Black Rock. Започналото в края на 80-те години събитие за контракултура традиционно завършва с зрелищно палене на 12-метрово чучело, откъдето идва името му Горящия човек. Всяка година организаторите му предупреждават посетителите да носят със себе си храна, вода и всичко необходимо за престоя. Но не били подготвени за наводнение в пустинята. Майката природа е решила да си ни прибере обратно. Вижте това. Ето с това се налага да се справяме. Може би трябва да преименуват фестивала от Горящия човек на Калния човек. Тези, които опитали да се измъкнат с колите си, затънали в глинената почва. Други, сред които и DJ Дипо и комика Крис Рок, вървяли с километри, докато стигнат асфалтов път. Двамата са спасени от случайно преминаващ автомобил. Очаква се валежите в Невада да продължат и днес, а преди да изсъхне почвата и да могат хората да напуснат фестивала, ще минат поне още 3 дни. Метеор озари нощното небе над Турция. Красивото явление беше наблюдавано в провинция Гюмюшхане. Впечатляващи са и кадрите от град Ерзурум. При преминаването на метеора небето придобива различни цветове. С тези впечатляващи кадри завършва емисията ни. Споделяме важното и на БНТ Нюс БГ. Приятна неделна вечер! Избери в БНТ Нюс за кои новини да получаваш нотификация и колко често. И всички важни известия вече са събрани на едно място, за да ги прочетеш в удобно за теб време. Свали БНТ Нюс.